ще раздаваме награди, за да не ви отъкчаваме с дълги речи. Поканили сме всички наши посланици на ракията в България, които номинирахме миналата година. Господин Йордан Чорбаджийски, председател на Мозел Винарската камера. Господин Ники Кънчев, Камена Липиев, агент Тенев, познавате ги всички. Максим Бурницки, Никола Стоянов, посланици на нашата ракия. Част от дегустационното жури, тъкато очакваме още един човек да се появи. Госпожа Гергана Царева, доцент доктор Ники Стоянов. На сляпа дегустация на 5 декември, комисия в състав на председателя Никичевич от Сърбия, професор, заедно с доцент доктор Никола Стоянов, Гергана Царева, Ивайло Жегов и Станимир Стоянов от председател на Лозаро-винарската камера, определиха така най-добрите напитки на фестивала. Изключително високи резултати, изключително високо ниво. Брозови медали нямаме, само злато и сребро, и то злато да искат. Освен това има и три големи златни медала. И така, започваме с категориите, които бяха оценявани, а те бяха 5. Узо, ликьор, бренди, плодови ракии и винени ракии. Естествено най-големите победители са в категориите плодови и винени ракии. Почваме сребърните медали в категория Узо. Сребърен медал. Узо Бабадзим, Авендия ОДЕ. Добър ден на всички. Много съм щастлив да сме заедно и да вдигаме нивото на българската ракия, едно от изходните ценности, заедно с шопската салата. Как да кажа и предателството, но не. Ракията е нещо, на което ние трябва да държим. Все по-хуи стават всякакви сортове грозде от плодове. Да аплодираме организаторите, господин Ивайло Жегов, Илянка, всички останали, които правят това събитие възможно. Паркинга отвън е претъпкан. Така че на добър час на Ракия Фест и честито на Венди. Насам малко. Благодарим. Знаете, че всеки победител черпи. Така, сребърен медал, категория ликьор. За ликьор Роза на Велико Търново, тъй като няма представител, ще оставим наградата да бъде връчена по-късно. И така, продължаваме категория ликьор. Един ликьор, който ми напомня на дъвка, на съкъс. И това е Стихион Мастиха на Профтрейд, сребърен медал. Камена Липлев да заповяда. За мен отново е голяма чест да съм тук. Много благодаря на Яна и на Ивайло, че го правят това в 1:30. Защото в 5:30 със сигурност вече няма да сме в състояние да се разпознаваме тук. Благодаря на страхотните дестилати. За мен е огромно удоволствие отново да съм тук сред вас. Защото българската ракия, наистина, както каза Ники, не е само нещо изконно, но на практика тече във вените на всеки българин. И сега да не ви губя колко знае колко време с някакви страхотни излияния, просто убедете се на приятели, кажете им, че има още много място и днес и утре, и да дойдат и да пробват. Сега, разбира се, Стихион Мастиха на Профтрейд, сребърен медал, за мен е чест. Браво, браво! Може ли тук за... Силвър медал, плодови ръки, троянска сливова, 15 годишна резерва на Винпром Троян. Ако не беше толкова изискано събитието, ще да кажа, че аз съм се паднал точно на работа, защото аз съм, може би, един от най-големите почитатели на троянската ракия. Също няма като кедъра да ви губя времето. Искам да кажа, че се надявам един ден, смятам, че това България го заслужава, по целия свят да бъде свързана с ракия, така както Шотландия с уиски. Честита награда. Ваше превъзходителство. Забравих да се обърна. Следващия медал, сребърен медал, в категория плодови ракии за черешова ракия 2017 на Хове ООД. Говорим си за България и за ракия. Няма истински българин, който не държи в хладилника си шише от нарково иски, пълно с българска. Така че
да застанем за тракията, а не за туистито, защото какво е, ако не заето на уиски, то е. За нищо не става. Друго си е тракията, честито на Хоне ООД и на България за българската ракия. Иване е тук в средата. Иване. Център. Така като гледам, преминавам към златните медали в категория плодови ракии. Дегустационната комисия ракия Бодрум Певас Дюрева златни Певас на Drink Import златен медал. Здравейте от мен. Опитахме наистина доста конкурентни напитки с доста близки оценки. Аз бях част от журито и за мен е удоволствие да участвам в това събитие. За ракия и с златни частици не знам как да изпа златото. Работа добре за гласа, след като се казва златото. Явно не съм пила много, не ми е добре смазан гласа. Честито на златните медали. Златен медал, категория плодови ракии. Моля господин Йордан Чопаджински да връчи Винпром Троян, селекция Кайсиева ракия, златен медал. Насам. Но цели три златни медала отиват в дестилерия Исперих. За Сливова ракия Исперих 47, Кайсиева ракия и Кайсиева ракия специална резерва. Ще помоля Максим, като посланник на ракията, представител на Исперих, да дойде да си вземе медалите. Следващата категория е пак плодови ракии и златен медал. Моля Гергана Царева да дойде да връчи наградата на Алтън ТТВ от Лежала Сливова Силайн Спириц Аркана. Фантастична ракия. Белградска крафт дестилерия Бранко за Сливова ракия, представена от Авенди ООД. Златен медал. Какво е господин Чопаджински? Сам. Фестивала. Категория ликьори, златен медал. За Мус Мастика From Hills от Ибеко ООД. Златен медал, честито. Тука в средата. Хубава сделка. Ако желаете, може да подарявате на пицца. Златен медал тази година отново безапелационно златен медал в категория ликьори за Бадемов оператив на Черноморско злато. Моля госпожа Гергана Царева да дойде да връчи награда. Това лично предпочитание е страхотно. Отново златен медал категория винени и грозови ръски на Москатова ракия Шато Копса. Честито златен медал. Браво! Браво! Господин Кънчев. Сега седих нещо, повинаги човек с нещо по-късно. Имаше на Nokia, те изчезнаха, за разлика от нашата ракия, която няма да изчезне. Имаше Nokia Connected People и беше направено ракия Connected People, така че това е Nokia. Винени Гроздови, Карловска, Насолийска, отново на Шитокопса, златен медал. Не за друго, ами защото аз съм изключителен почитател на Карловската Насолийка. И изключително се радвам, че това нещо се завръща все по-могъщо и могъщо на българския пазар. Нещо, за което си говорихме миналата година на вашия щанд. А на солийката понякога е доста по-добра от Узо и Ципуро, без да ни се обиждат съседите от Гърция. Затова много голямо удоволствие за мен да ви връча тази награда. Честито! Това е златен медал в категория водки на Виро Валге, представени от Черноморско злато. Не знаех, че толкова ще се чиста с наградите, обаче ракиите заслужават. Ще се върне към хладилника, защото ще ми се изчерпи мъдростите и хубаво, за да ви кажа, че ако вкъщи на мен има бутилка на Кока-Кола с кърпачка от цанка, знаете, че е ракия. Честито!
наградата сребърен медал категория винени гроздови за алхимика Кайлъш Кимискет 2021 от дестилерия Клеманс. Честито! Благодарим първо на организаторите, заради които се случват такива събития. Благодарим на посланиците и благодарим на всички ценители на красивите напитки. Благодарим. Да видя... Още един сребърен медал в категория винени гроздови за Поморийска мускатова на Black Sea Gold Черноморско злато. Моля колко да връчи наградата. Бързо категория винени гроздови Соле Инвикто винарска изба Едуардо Миролио златен медал. Браво! Моля Ники Стоянов да връчи наградата. Се притеснявайте да кажете нещо на микрофона, няма проблем. Категория винени гроздови, златен медал. Ракия на Хяло Мускатова отлежала 15 годишна на винарска изба Бояр Поморя. Златен медал. Избата се намира на пътя, така че може да видите винаги, когато пътувате с автомобила си и да се опиете. За мен е удоволствие, естествено заповядайте. Няма да ви разказвам дългата история на семейството ми, свързана с Поморие, но да кажем, дядо ми е бил началник на гарата там по време на Втората световна война. Честит! Следващия златен медал в категория винни гроздови ракия за Сухиндолска 10 годишна на Ловико Сухиндол. Търпение и след това минаваме към черешката на тортата или грандовете, най-големите златни. Дай да видим ракията. Категория бренди, една изключително сложна категория, трябва да се разбира много. И така, категория бренди, Black Sea Gold, Траколта 1992 на черноморско злато, златен медал Максим, заповядай да връчиш наградата. Бургас 63 перла, голям златен медал. Моля господин Тенев, заповядайте да връчите наградата. Голям златен медал означава, че тази ракия като точки е получила близо 100 точки, за да получи този голям златен медал. Изключителна чест да връча най-доброто. Решаем да кажа да е честито на Бургас 69, но се сетя, че това е поза. Честито да покажи сейти. Още един голям златен медал. Рядко се случва да има толкова големи златни медали. И отново в категория плодови леки, голям златен медал за крушова ракия на дестилерия Исперих. Моля господин Йордан Чурбаджийски да връчи наградата на представител на дестилерия Исперих. Така, това е ракията. Можете да я видите. Голям златен. Насам. Така, нов участник на Ракия Фест, нов на играч на пазара, изключително популярно лице зад марката, симпатична млада жена и изненада за нас и най-вероятно и за нея. Голям златен медал категория винени гроздови реки за гроздова ракия 13 годишна модерна на DS Spirit. Моля Мир Стоянов да връчи наградата. Това е година конкурса, протече наистина при доста сериозна конференция и трябва да ви кажа, че тъкмо коментирах на няколко пъти с всички дегустатори, които участваха в последствие, че наистина напитките, които бяха предоставени за самия конкурс, бяха на изключително високо ниво. Други години, дори да има някакви така по-отличими разлики в качеството, тая година наистина качество беше изключително добро. Изключително съм радостен, че има и наистина нови производители, които се включват и то с сериозен летящ старт, така че честито.